И здравейте, приятели, тук с мен е Сашко и сега това е втори епизод на двойно оцеляване и аз ще намаля звука. Здравейте хора, аз съм, както Боби каза, Сашко. И сега това е втори епизод. Имах проблем с интернета, затова не можах да качвам и да играем каквото и да е, всичко си е също. Плана беше да събереме сидове за да направя градина. То вали. Епизод искаме там да построя сега една къщичка някаква. Пак къща бе, младиш. И трябва да ходя по-бързо да събера сидове, защото аз ще ходя малко ново за животни, за храна, после ще спирам сидове. Окей. Намерих тиква. Така. Чули? Само че ще взема 3 айрон, да. Добре. Но трябва да те питам нещо. Кажи. Какво каза преди малко? Намерих тиква. Да. Богат си. Само трябва да ходя. Мале, тук колко много крави има. Перфект. Това да вода днеска. Гледай какъв хардкора, че имам взех. Мала. Боби, това ти ли си? Аз си мислех, че познавам истинския Боби, който е нуб на Майнкрафт. То пачай, че не оцелих кравата. Това в който казвам нуб на Майнкрафт, не оцелих кравата. Как? Ама аз съм ретард. И аз съм ретард, не мога да оцеля една крава тук. Аз си направих втора айрон брадва. Аз имам една камера, която сега ще дотруша. Стои ми локнато на 30 FPS, което е найс. Трябва да ти насикат дървета, обаче ще стане малко по... Аз съм ретард над ретард. Добре, качих се. Аз съм Господ. Я там може да има цел, я чакай. Още една крава. Разгледаме. Уа, тук какво е яко застроене. То всичкото е яко застроене. Та горичка отгоре, дето в момента се разхождам по нея е готина. Още една крава. Ама тук има някакво... Има вълк! Тука. Какво? Има вълк. О, тук има вълк. Добре, нека скелети си го тема това вълк. Ама нямам кости в мен. Тук са 3 вълк. Вълци, вълка, 4. Правилен български. О, тук това е много яко. Тук свършат чънковете, май. Тук просто... Има такова. Как му се викаше, бе? Абе, забравих му името. Дето има слаймове. Слам. Да, има и овца. Боби, ще имаме кревати. Абе, те са тук като тръгнеш към каменната планина. Аз не знам къде е. Да. Тук има, те са много овци, ще убия няколко. Тук има яко крави, аз ще си... Има, тук е много яко за някакво, аз не знам за какво. В смисъл, много... развиваме в сламп. И аз, аре. Той е близко, аз сега тук ще взема някаква храна. И аз обмислям там да почна да строя. Но ще ми трябва много кобъл за това, което искам да построя. Охо, тук е океанче. Тук има такова, бе. Такова равното, дето са конете. Плейнс. Същото. Тук има много овци, аз другите няма да ги убивам. Чакай, трябва ми едно вълна за 2 легла. Тук са 4 овци. Ако мога да го направя, но... Да, вече имаме за легла. Добре, аз ще дойда до къщата. И, не, това път интернета ми не е на хикче. Отдеве беше на хикче, като почнахме епизода, между другото. Ако искаш мога да видиш в клипа, ако не вярваш. Не знам, обаче то... Съжалявам, ако много ми изчува спейса и мишката, просто... Няма какво да направя. Така, хардкор джимпа не стана. Майнкрафт съм свикнал да снимам, да тръгвам да тичам с 2 пъти W. Аз за 2 пъти W ще тичам. Аз тичам по принцип с контрол. Ох, чакай. Не съм се изгубил, окей. Тук съм при тиквата, сега ще я взема. Опс, FPS ми падна. Имам 21 пържоли от крави там. Тук има много шугъркейн, аз го взимам. Мраза дъжда в Майнкрафт. Аз това съм го виждам само капките като падат по земята. Как си го направил тази магия? Не знам, барах нещо на стройките, викам, що пък да не го махат. Това е изета стена. Кравите са просто очиви от овцете, бе. Като ги шибнем, веднъж не мрат. В смисъл, нека да ги критвам овцете, без да ги критвам умират. Че тук някакви сложни шанопатеки.
правим? Къде аз тук така ще си взема малко дръвце. Стигнем жив и здрав до холма. Обираме си и шугаркейна и крушите и тръгваме. Аз имам печките тук, някакви неща. Ама какво ще правим? Се местиме в слампа, бой. Yes. Не знам какво ще построя. Бях го строил в един сервер и ми се получи твърде добре, да е истина. Ама няма ми стигне инвентара на мене. Аз идвам бе. Diamonds! Защото тук ако тръгнем да строим, ще трябва да построим град. Идва и взимай, защото си брал лайката тук. Ще се ти спават хайта ми ти. Ако бях някакъв цикен, щях да си обера и торчовете и затова и това ще направя. Ще си обера торчовете. Обрах си торчовете. Знаете пържоли в мен, ама са неопечени. Аз имам една опечена, 23 неопечени. Ай, взимай чупи и другия чести. Ама аз честовете ще взема. Еми да бе. Аз така направих. Само се вземи шугаркен. Чакай, ще го взема, защото имам в инвентара. Чакай да взема. Ай, ще убия тази крава. Не, ще го това е твърде тегно. Дай! Това контрол май не работа. Нищо. Къде си, Боби? Бутнах се в тебе и паднах. Не бе, така, едно... Добре, наредих си инвентара. Имаме лък, това е яко. Да, падна ми от скелет. Кой ще да те убие? Не, кой ще да те бутне в лавата? Да, спомням си го това. Може би, защото беше оня ден. Щях да кажа вчера. Ама аз вчера нямах интернет. Заради неизвестни причини. Ох, то спейс. Направо ми бърка здравето. Зомби! Ай, не много хубаво решихме вечерта да се преместиме. Що не? И сега какво ще построим в слампа? Каквото такова. Мога да направим тук на езерото някаква такова от мостове. Да, това ще е яко. И ще живеем под мостовете. Да, в кашони. Лагваш, Боби, лагваш. Не, той изобщо не лагва. Еми ти лагваш. Тук при това дърво ще заселиме. Защото имаме централен такова изглед. Аз не мога да го взема това дърво. Значи от хоста или от интернетите ни? От интернета ти. Боби. Тук ли си? Ябък. Няма пукна отвътре. Чакай. Направи легла. Така. Окей. Нямам вълна. Значи вълните са две вълна и... Боби, почна ти пръщи микрофона. Какво? Пръщи ти микрофона! Сега пръщи ли още? Не. Не видя. Късая ден ще пообикова малко да разгледам какво се случва. Пък стане ден идва и да спиш. Взех achievement Diamonds. Точно след Getting Wood. Не, май имам и achievement Фермер. Тренинг Stone Hall. Да. Добре, сега ще събирам сидове за градина. У мене ми се строи нещо, ама не ми се събират материали. Не, ще го сега ще строя. Аз ще събера първо материали. Ти преди имаш една поредица, Creative Craft. Много кефиш. Да, в канала, който не е клипа. Пак почна ти пръщи микрофона, Боби! Знаеш какво? Той микрофон много ме напряга твоя. Поне не направя само мене. Добре, тези сидове няма да стигнат. Тук може да си sugarcane. Ще изпеча малко камък. Камик. Да. Идеята е, че трябва да намерим. Идеята е, че много идеи станах. Ръката ми е като багер. Тук ринем всичко.
Чакай път се прекъсна, защото не мога да си повече от 10 минути. Бандикам. Което го съжалявам. Обаче налагат се. Самояки пак проша ти пращи микрофона. Пак ти пращи микрофона. О, уич. Да му влезна ли на меле? Влизай. Сега че е малко. Я. Пак ти пращи микрофона, Боби. Оправи се. Да. Пак ти пращи. Не би трябвало сега. Идеята е, че... Докато се събера половин стак си идове, няма как. С какво дърво ще действаме? Ще трябва да е с солко. Солако, защото най-си отива с всичко. Да, правилен български, най-си отива с всичко. Няма проблеми. Ще бутнем горича. 33 си да отивам да бия уича. Така ще пик си брадвата каменната. Постави само такова, gunpowder. Не знам доколко ми е интересно да гледате как чупя дърво, така че ще паузирам докато съберем малко ресурси и се сетим какво ще правим в този епизод. Така че да, до после. Тук има още един плейнс. Знаеш какво ще е яко да построим? Какво? Не знам, питам. Нали ти казах мостовете? Мостовете, сега ще строим мостовете. Да. Добре? Някакви малко по-съществени. То шугъркейн ще трябва. Аз почти съм си събрал материалите за моят. Чакай, че след плейнса продължава още един сламп. В смисъл същия сламп продължава. Загражда втория плейнс. Но аз вече имам почти един стак такова там. Мале, то плейнс е много, а не плейнс сламп много голям, бе. Не съм се изгубил. Така като се върна и като направя част от градината, ще се върна. Аре бе, спри снимаш. Абе, какво стана? Така върнах след това импровизираната градина, която ще е временно. Така, да стоят някакви неща. То шугъркейн трябва да го засада. Какъв тормоз бе Боби, бе? Чакай, ти не си го видял свършен. Като го видиш свършен... Чай да видя къде може да засада шугъркейн. Е тук отдолу под моста. Гето шугъркейн. Гето шугъркейн, да, скрит под моста. То па нали много скрит. Ох да, трябва някакво по-равно място за шугъркейн. Така не ми харесва. Аре бе, моментчето. От другата страна тук. Сега ще ми трябва малко... Тук си е море, чиста кал. Ето па тук много равно. Да ти пикам на терена, да ти пикам Майнкрафт. И дърт нямам. Ето тук в подножието на реката. Опа. Така. Се караме. Нямам лопата тук да изравна малко, иначе... Тук ще е твърде гето шугъркейн. Така на рандом насъден. То каравара пак ще стига до подмоста. Така. Не бе. Тук има някакви сенки, гадни. Другия шугъркейн всъщност ще губи. Няма да съда повече. Не, има само 4, аз ще ги засъда. Иначе... Това парче се дърт го иска. Да седи тук. Това ще е твоето място, дърт. Ой, аре, лягай. Ще снима ли? Да. Аре бе. Доближи се. Неграмотник. Не знаех как се играе Майнкрафт. Какво не се подиграеш, че съм ред тебе? Нищо. Оставям ти половината пажоли в печката. Окей.
И такова съм ти оставил. Овче. Прибрах си. Нещо Боби се някой ще научиш да строиш. Чакай, ти не си го видял свършен. По-добре. Защото това ако беше свършен направо... Рип. Аз ще отходя майнвам. Нямаме кол. Имаме, просто по-честовете. Не по-честовете. Добре, ще имам да майнвам, чай къде да си направим мината. Да ще направя мина така да се слиза. Бой сложи някакви греди такива, някакви парченца дърво, не само дъски. Отдолу ще... Ама не отдолу бе, не само отдолу. Спокойно, значи аз съм го измислил, ти тук седиш и ме критикуваш сега. Ами, защото ще ми трябва една лопата. Не, така след. Те пръшки си ги приватизирам просто перманентно. Верно ще сложа гради. Така. Значи аз като ти говоря, някой ми писа по скайп. Има торч. Няма значение кой ми писа по скайп, още някой ми писа по скайп. Доши. Прах. Така. Не съм толкова неграмотен, знам как се прави мина. Не ми се подигравайте. Верно съм много неграмотен. Ама много. Нещо се някой ще се научи. Така почна да става. Добре, ще се върна след като съм направил мината и раним такива неща и като се случи нещо интересно по цяло. Така върнах се, това е мината, в смисъл нищо интересно, така. Горе, тук бренчове по 3 блока високи. А това се става да ще кажа, тук мери когато искате да го изкопая сега. И ще се върне, сега ще побренчвам малко, докато изчупя пакетката. Мисля да се върна като се случи нещо интересно. И... да. И така, здравейте, върнах се, за сега нищо интересно, малко айран. Сложил съм да се пече тук, за да си направя шлекирки. Лапис, рейстон, нищо интересно. Ето го там, край същото май да се вижда. Ето го. Optifine Zoom. Тук има кол. Рип Боби. И така ще се върна, като стане нещо интересно. И така върнах сме, вече сме към края на копането и на епизода. За сега няма нищо интересно. Така. Аз копах и изтруших 3 айрон кирки и нищо не намерих. В момента съм... 4 стака редстоун. В момента се... Охо! Кейф! В момента се опитва да си направи там, какво беше? Я кажи сега. Да, на синглплеер са ми... Диаманти? Не са диаманти. Една системка за край се опитвам да си направя, ама... Охо, точно когато почнах да снимам се случи нещо интересно. Това е найс. Безуспешно. Така идеята е, че тук... Да, Боби, можеш да си говориш много. Така да видим какво има. За сега айрон. Още айрон, редстон, вода, редстон. Така надявам се епизодите да се получават добре, защото още не мога да отделям по толкова много време за тях. И ги правя малко така по-набързичко. Това е доста голяма кек система. Ще трябва да си правя още кирки тук. Крипър! Не се насрах много. Крипи. Гръмни. Гръмни, бе. Гръмни. Как ще падна в лавата, само аз и знам. Ей! Вземи 2 сърца и половина този крипър. Така, be smart. Тук ползваме светлината от лавата, така че така. Така. Още една кирка. Значи... Да разгледаме какво има друго. Така, не лагвай, ще има най-добре. Доста редстон.
Посъбрах. Тъпи панда. Искам си волята. Охо, доста голяма кеф стела. Мисля, че ще се изгуба в нея. Така. Iron е изпечен. Така. Оп, готово. Както и да изключвам Майнкрафта и после ще довършвам епизода. Окей. Така. Че много ме заболя главата. Това. Обирам директно по пътя всичко, каквото има ресурси, защото после сигурно няма мога да се върна. Много съм безориентиран. Имам пред в играта. Наживо съм малко по-ориентиран. Една идея. А в Minecraft, в Cave, в пещери всичко ми се струва еднакво. Много сложно. Така няма да паузам, сега заедно ще експлорирам това пещерата. Може да се чуе някакъв страничен шум от охладителя на лаптопа. Обаче това е AMD Forever. Някаква повече да кажа. Добре. Много тежко събрахме този кол. Има още ли бе? Играта... много съм сакат. Играта се подиграва твърде много кол. Така ще проверя какво има тука. Където съм? Експлорно ще слагам торчове да се ориентирам. Поне малко. Добре, диаманти! За сега виждам 4. Ама са... не виждам 3 всъщност, аз не мога да боря. Винаги си знам, че около... още диаманти, супер. Боби, имаме си енчантинг. Добре, за сега са 4. 5 диаманта. От тука. Толкова ще го събера, защото все пак. Боби, аз още сега ще направя диаманта на кирк, защото има обсидиан и ще го изкопая. Боби. Браво. Ще си гледам. Което? На танки. Аз на танки на YouTube канала клипчетата. Добре, няма повече диаманти. Не, 28 нила. Това е интересно, това е яко даже. Добре, тук са още 8 диаманта. Ох, мале този диамант за малко да падне в лавата. Шит. Не, толкова за малко да ми изгори диаманта. Падна в лава заради диамантите. Rest in peace, бате. Спокойно. Има един не изкопан. Имам един диамант долу в пещерата. Мисля това да е за този клип, защото нещата не се случиха както бе е предвидено. Направих голяма простотия. Така, ще обера градината и това ще е за този клип, защото ще плача. Така ще садвам. Няма да мога да спа спокойно заради това. Изгубих 8 диаманта и половин стак айрон и 3 стака кол някъде. Добре, ето мостът, който Боби направил. Боби супер мост. Какво? Супер мост. Какво ще кажеш? Само отдолу трябва да направи някаква подпора. Да, това го забравих. Чакай, ще гледам на това, ще направя край на епизод. Така, да видим, да го разгледаме по-обстойно. Не е лош, така отдолу, добре е изпипан. Да проверим.
Аз съм като Коля в Питър. О, човек, знаеш колко ме ядат. Направо... Ти говориш с Коля Фичето на 21 век, бе. Да, почти. Само трябва да направиш тук стълбички, нищо, както и да е. Че си направя сега Iron Toolsове набързо. Компютърът ми май заби. Много смешно. Windows Forever. Ох, чай, че ми се привидя нещо. Заради Bandicam, защото Bandicam. Bandicam... Play driver NVIDIA, Windows kernel mode version stop at responding and has success. Така, трябва ми кирк. Трябва ми так... Давай такова, бе. И такова. Такова не ми трябва. Боби. Ау. Ау, Боби. Рип, Боби. Така. Rest in peace. Така. Да видим. Да, какво забравям? Храна. Цялата храна беше в мене, това не е добре. Сега нямаме кол. Честито на печелившите. Това не смени. Боби. Някакво кажа повече. Ще взема тези ябълки тук. Ще видим да спа. И ще свърша всъщност една. Също няма да го правя сега. Това мисля да е край на епизода. Доста неочакван край. И за мен, и за вас. Някакво повече да кажа. В смисъл, останах без думи просто за глупостта, която направих. С цел един диамант да не изгоди. Добре, той е. Ще се стърпа. Добре, това ще е краят на епизода. До Survival с Боби. Преместихме се. И така. Това беше от мен. До скоро. Така, не забравяйте харесате клипа, да се абонирате. И пак да се абонирате, и пак да се абонирате. Така. Това беше. Добре, и чао.